Уважаеми дами и господа, естествено с моя микрофон. Има датчик отдолу, обаче не съществува датчика в момента или устройството, но ползвам го микрофона без по този начин, иначе ще светва хилограма груп W-минус, не е по-лесно. Защо ли? Не знам. Но ще попитам, пък много се радвам, че от Германия вече има един. Кой? Милиони, над 1,5 милиона лева са изплатени от Софийска районна прокуратура за нарушение на човешки права. Много се радвам, че е чужденец. Но много се радвам, че аз съм българин, спрямо посоката Германия, спрямо, че не е лесно. Но първата тема, нека по този начин да продължа, че е по-лесно, тъй като не всички мозъци са свикнали спрямо технологиите, спрямо, че не са минали такива учебници. Защо го казвам? Казвам го, защото е доста удобно, правилно, пък има хора, други като мене. То е малко на обратно. Или отговора, аз съм родена през 40-те, 30-те, 50-те години, дай да моите учебници, с твоите дали ще ти бъде лесно. Сега разбрахте колко не е лесно спрямо отговора, защо ли? Има някакви хора, които мислят така, както и аз ми слушам, да е нормално. Днескащата тема ще бъде за осигурителен стаж. Или отговора, как да вземиш парите на народа, пък аз съм съучастник, един съучастник, един от многото, съм съгласен и моите да вземете, обаче не сте комбинативни. Но тъй като малко е разнопосочна информацията, трябва да сихте, че трябва да се пита на много места, да се чете и така нататък. Какъв е момента ли? Моментът е такъв, че аз съм един от хората, които са въвели доста от нещата писан писмен вид, спрямо това, което се коментира също. За жалост в бизнеса много малко се случва така. Се случва така, че точно шефове пък са едни от законодателните проектанти или проектанти по предложение. Това е хубава тема, но ще ви дам и още една още един пример. Примерът е за изкуствения интелект. При мен няма никакъв проблем, защото аз съм един от първите така по-късно за принос спрямо българите и за чужденците спрямо технологията и начина, по който проектирам организацията. Тя се завършена просто поради финансова политика, от фирмена политика и правосъдна политика е трудно. Но нека следващия видеоматериал ще ви покажа нещо, което е честен случай в само пътната безопасност на първо място, защото знаете както с камера без камера му остана обвиняем да пише факта, което е нормално. Даже нямам право да се сърдя, но само секунда. Бъркам се за едно лище. Надявам се да не съм го изгубил. Трябва да се удържа и главата с лището. Един лист. За жалост е трудно. Не е лесно. Абе, чувам, че имало джип, после Point, после Софияни с учебник. Някои букви се свързват, ма дали и вярно, на латиница, на български или на английски. И продължението. Следващия видеоматериал ще видите и задължително за какво ставаше дума, но е свързано с правосъдие. Всичко добро!